път ще ви казвам. Аз съм Батман. Искам 2 пици, тирамису и една торта маргарита на нашия покрив. Знаете ли какво отказал съм от вас? За нищо не ставате. Направих си една хубава попара от круасан. Айде. Тъж попара. Хубава. О, кой се обажда? Кой ще е? Убийца по пижама. Какво става, бичиш ли ляка? Много добра работа с ножа. И аз съм един такъв подобен. С него готвя. И ако искаш, мога да ти кажа една много яка рецепта. Какво? Ива! Къде е Ива? Кажи ми къде е Ива? Какво ти каза оня осморъкия чукундър при умре? Къде? Той ли? Добре. Като се видим, имаш от мене едно трикамино мастика с мента. Айде аз ще изкачам. Ма няма да дойда с мотора, защото жената котка му разката карбуратора. Ще взема байка, защото нали лято идва по-еко-френдли. Айде. И човек една попара не може да изнека. Колега, бахте ли се? Ива! Доброто момиче, което всички мислеха за изчезнало, се оказа злият гений за цялата работа. Това обясня защо ми харесваш, когато ми биеш шамар. Давай, ненаситнице! Не може да ме причупиш! Аз съм Батман! Стига ти толкова удоволствие за един живот. Аз ако правя тъс маза. Какво правиш тук ли? Не спря да ми досаждаш, биеш някакви хора, питаш ги къде съм. Така и не схвана намека, че се е крия от теб. И затова реших да приключа въпроса с теб веднъж за винаги. Още чевари ще ме биеш. Не. Приготвил съм ти нещо малко по-специално. Чекай плюс свирка. Щеч се. Под стола съм сложила бомба, с която ще си подсигуря, че няма да ме притесняваш повече никога. Но иска само да спася. Нека видим кой ще те спаси сега. Абе, ко става тук, бе? Вие ли сте ми барали колелото, бе? Бат Гошо, отвържи ме! Спаси ме! Ко сте спасявам? Ко правите тук, бе? Играем си на... Лъжи, на майки ни деца си играем и решавахме задачи. И нали кажи да, виж? Да, абсолютно играем си нормално. Ай, майца от тук. Майца, че вече мога да понасям. Ама има бомба, която избухне и трябва да... Това бомба какви 5 лева, бе. Айде, майца от тук. Айде, бе, и само... Абе, май си тук сте с камера на режисьор, ще ми се правите. Айде!